Направи на видео, ли? Вуйчо! Грузиче огрозна. Вуйчо! Що то обя? Обита! Пъ, магаре! Вуйчо! Здравей, Вуйчо! Здравей, Вуйчо! Аде! Не, дядо! Вуйчо! Кажи кака! Или дядо? Магаре! Магаре! Дядото за събата красота. Аз я? Вуйчо! Вуйчо! Обърни се, ма! Стъргушина. Тук е моята хастовка. Малкият стъргушин. Ева не! Не, ножицата да, малко. Като червена ретичка. Не мога ще дело, той спищо. Добре, ще стои жест мой. Ама аз съм... Даже изпече вече. И най-големия красавец. Майка ти да знам. Майка ти. Абе, какво стана?